Я снял такие экстры. Иконката на Уинето. Тя ще сдвинува пак тук клавиши клавиатурки. Чакай да си... Чай да прибера тук. Задавиха се. Ей, човек, този дрон колко работа е свършил. Някой се покатери върху мен. Ей, дръбосъчета. Ела, Остей, че ги записвам. Детска, бе. Патица. Сега патица. Тя се е заскачила. Баки. Баки. Те шишета ги фърлям, Димито казва, че няма да ви трябва.
can't there buy money? Buy what? Ти за какво ти дебели дърва има ли? Дебели дърва има ли дърва? Да. Аз ще рега, тук е като си вижда, че си рега. Да падне. И пак намери баш на пътя да си лиш дупа. Патица. Си една патилика. Ела на чека. Патилика. А, не. Ти с тия. Девке, ще се карам с тебе. Девке! Дебосъче. Много долу. Малко дебосъче. Много брайка. Я сам тебе. Thank you.
Да. Една не се пареше. Просто конкурирам много на това. Абсолютно. Може да. Героите на мастера в Мезика си бяха 6 героя. Да. А тук ги направили само 6. Да, бе, тук. Тук героите е най-готният, защото имаш айтеми. Може да си играеш половина игра, само да си правиш айтем. Да, бе, пък аз още не съм я играл. Представи си, ако къде е по-съединия кошка. Това тук нищо не мога свърши. А ние... Компютър вече нямам проблеми с това.